Знаете ли, че кламърът е бил символ на свободата? Преди да стигнем до този дизайн, хората са ползвали панделки и восък цели 600 години. След това идват кърфиците, но те са доста по-неудобни, тъй като пробиват хартията. След това един норвежец решава да сгъне телта и да подреди света. Но истинската сила на кламъра идва през Втората световна война. Тогава в Норвегия било забранено да се носят знаци на краля, съответно хората слагали кламери на реверите си. Но защо? Защото кламърът е означавал да се държим заедно. Тих протест, който е можел да те вкара в затвора. Днес използваме кламъра за документи или за отваряне на сим-картата на телефона ни. Но следващия път, когато хванете кламър в ръка, помнете, често малките неща носят себе си големи идеи. Последвайте Office Trend. Ние ценим историята за всеки един детайл на вашето бюро.